Топлофикацията във Варна на френската компания Далке пристъпи към директно обслужване на абонатите, без да ползва топлинни счетоводители-посредници, за да плащат още по-ниски и поносими сметки. Абонатите, дружеството ги подпомага технически да изолират тръбите и щранговете в жилищата си. Така загубите на топлина намалява значително. Блок 138 във варненския квартал Младост е един от първите, в които екипи на Далке са изолирали тръбите и щранговете, както в общите части на сградата, така и в самите жилища. По този начин ние намаляваме дела сградна инсталация, който се разпределя през зимата. В тази сграда Далке сама пресмята потреблението и сметките за отопление, без посредничеството на топлинни счетоводители. 40% занижени сметки на база на предходния отоплителен сезон и делът сградна инсталация беше намален от 72% на 32%. Абонатите потребяват повече, плащат по-малки сметки, а в домовете температурите им през зимата е от 24 до 28 градуса. Миналия декември, предположение, че съм ползвал по-малко радиатори, ползвах 2 радиатора от общо 4 в апартамента. Сметката ми беше 230 лева с топлата вода. Тази година ползвам 4 радиатора и с топлата вода сметката ми е 181 лева. Основната цел е да докажем на клиентите, че централизираното отопление има бъдеще и че продължава да е най-удобният начин за отопление. Искаме да накараме онези абонати, които са се отказали, да размислят и да се върнат към нас. Нека хората сами се убедят в това и разказват помежду си, че парното е напълно достъпно като цена услуга. Дружеството Аварна дори стимулира абонатите да плащат на време. Всеки, който си плати сметката в срок, получава 10% отстъпка. Ето сега информация за курсовете на основните валути.